Про. Да, имам. Господин Жечев, неприятна загуба в последната минута. Коментара ви за мач. Да, неприятна е. Така получи се едно добро дерби. Аз мисля, че стояхме добре на терена. Постоянно се атакувахме, създаваме ситуации. Просто така два нелепи гола от наши детински грешки за втория и за четвъртия. Но като начин на игра и поведение на отбор съм доволен. Сега, ако исках да затворя мача пред 3 на 3, щях си го затворя. Си пусна дефензивните футболисти, но аз искам такъв отбор да гледам. Атакуваш отбор, приятен футбол да играе и да атакува постоянно и по-зможно да побеждаваме с красива игра. А какво давате факта, че на два пъти побеждахте, но не можахте да задържите аванса си? Ми точно на това, за тая концентрация, която говорим в защита. Сега не може от тъч да ни вкара такъв гол. Наистина и последната минута има фал за нас. Влязаха защитници да скачат и контратака. Имахме си трима човека сами отзад и допуснахме този нелеп гол. За мен е детински гол, наистина. Самото подреждане на футболистите. За мен е невъзможно такъв гол да се вкара. Но случва се, но по принцип за нашия отбор, аз мисля, че много рядко се допуска, но ето видях, че се допусна. Трета поредна загуба, възможно ли е това да окаже влияние на психиката на футболистите най-вече? Точно това е нашата задача, да ги вдигнем психически тази седмица. Аз се знам отбора. Отбора играе добре. Във всеки един матч, до сега 4 мача са минали. Затова, че за бъдещето не се преснявам изобщо. Okay.